Здравейте! През нощта над страната ще бъде облачно с валежи от дъжд. В северозападните райони от сняг. Ще духа слаб до умерен вятър. Минималните температури ще са между минус 2 и 5 градуса. Утре до обяд валежите от дъжд в Южна България ще продължат. А в северната част от страната ще вали сняг. Максималните температури ще са от 1 до 14 градуса. В планините ще бъде облачно, ще вали сняг. Под 1200 метра дъжд. Ще духа силен вятър и снегозастудяването ще продължи. Максималната температура ще е около 2 градуса. По Черноморието ще бъде облачно и дъждовно. Вятърът ще е умерен, максималните температури ще са от 4 до 12 градуса. През следващите дни валежите ще продължат, а в неделя и понеделник в северозападна, централна и западна България ще вали сняг. В останалата част от страната дъжд. Но с застудяването и в североизточните райони валежите ще преминават в сняг. Минималните температури ще са от минус 2 до 3 градуса, а максималните от 1 до 6. В началото на новата седмица слабо и за кратко ще се затопли, но във вторник ще започне ново понижение на температурите. Такава е прогнозата. Пожелавам ви спокойна вечер!